Яворе, много ми е Здравейте и приятно, на че мене. стигнахме и до там, в който да направиш рефлексия върху целият процес по писане на Extended Essay-то. Да започнем с въпроса как си избра темата. Аз още от малък имам страст към компютрите, към техния хардуер и от това част, от които са изградени. И когато дойде времето за есето да си търсим тема, си казах защо не ресърчна, не поруча по-надълбоко в тази тема. Мога да открия нещо ново, може, нещо, което може да ме отблъсне от тази тема или, напротив, или обратното, още повече да ме пристрасти към хардуера. И оттам Не си имал никакви започнах. съмнения какъв ще е предмета, по който ще пишеш есе, или си се колебаял в началото? В началото се колебах, защото и по математика съм добър и не ми е чужда математиката, но също така и компютър сайенса ми е интересен като предмет, но избрах компютър сайенса, може би защото не знаех какво да избера по математика. А наложи ли се по време на писане, когато започна да пишеш есето, да проучваш по-скоро преди да пишеш есето, да си смениш research question или да ти си иска да смениш темата? Имаше ли такъв момент, в който си мислил за такъв вариант? Да си сменя темата не ми се наложи, но пък Research Question-а трябваше леко да го преобразя, защото не беше правилно зададен и не беше по критерии. Добре, имаш ли някакви трудности, с които се сблъска в този процес по писане на, по проучване и писане на есето? Някакви трудности, предизвикателства? Може би едно от малкото предизвикателство, което срещнах, беше езика и това да е на ниво езика, да е добре написано, защото аз с езиците не съм много не Много запознат, добър. да, не съм както или по математика да речем, но пък не беше чак такъв проблем, беше само формулировка и отчасти думи. А имаше ли момент, в който източниците, докато проучваше, източниците, които търсеше и намираше да те карат да си смениш research question, или имаше ли някакъв друг проблем, който срещна докато при работата с източниците? Може би единственият проблем, че са много като източници и от всичките източници трябва да отцедиш най-важното и да прецениш кое реално е свързано с Оценката на твоята информацията тема. е важно действие, така е. Имаше ли някакви въпроси, които възникнаха през целият този процес по писане на есе и проучване? Някакви въпроси да са ти възникнали? Изникнаха ми въпроси, които са към есето, към това какво съм написал, като продължение един вид, като напиша нещо и стигна до определена част, защото до там е свързано с моята тема, изникват въпроси, които са какво прави Еди, какво си, или как ще функционира нещо, ако не е направено по същия начин и А имаше ли от момент, такъв в сорт. който се замислиш и казваше, примерно, полагам ли достатъчно време за това нещо? Разбирам ли това, което чета? Имаше ли такива въпроси, които възникнаха при тебе, докато проучваше? За разбирам ли това, което чета, не изникна такъв въпрос, защото аз. Ставаше ти все по-интересно, може Да, би, или? и това, и не бях. Отчасти бях запознат с това какво ме очаква и какво имам да напиша и да свърша като работа. Но за въпрос не мисля. За такъв подобен тип въпрос не мисля, че изникна нещо. Добре, а ако погледнеш към IB Learner Profiler, кои от уменията там ти избра да използваш, докато работеше по есето си? От Дали уменията си... може Да? би. Може би open-minded, защото един от моите източници беше познат, който е много навътре с всичките. Експерт. Да, който е експерт по тази тема. И ми се наложи, защото той със сигурност изказва и доза лично мнение в това, което пише и в това, което ми каза, че реално е така, за части и компоненти. И аз трябваше да се нагодя към това или да го преформулирам,
за да няма тази доза лично мнение и да е неутрално. Добре. Друго, имаш ли кое да използваш, например, да си бил Risk-Takers, може би, или Inquirer? За Risk-Taker не мисля, защото не знам, не мисля, не мисля, не че се, ми се, да, не се виждам там. Да. Може би Inquirer? Може би да, може би Inquirer. Или Knowledgeable. Имаш ли някакво разочарование от целия процес по писане на есето в тебе? Разочарова ли си от нещо? От себе си, може би, или от... Знам ли? Не мисля, че, не мисля, че съм разочарован. Особено след като чух и обратна връзка от по-долен клас, който е, се е запознал с сето ми. Тези след вас, да. Да. И от неговата обратна връзка останах с впечатлението, че е окей направено и нямам... И темата е интересна, да. И начинът, по който интересна го пишеш. Интересна за хората, които... Може ли да кажем, че си доволен от свършената работа? Да, може да се каже, че съм доволен. Единствено, може би бих сложил да го разширя още малко. Съвсем малко. Mm-hmm. Не. А темата, за която пише, ти казваш, още от малко се вълнуваш от такива неща, но това означава ли, че и занапред ще продължиш да четеш повече по темата, да се интересуваш? Да, когато има нещо, което е ново и те първо е излязло или излиза на пазара, няма значение къде, със сигурност ще разгледам, ще проуча. А ако сега си в ситуация, в която те първа трябва да почнеш да пишеш Extended Essay, какво би променил? Как ще подходиш този път? След като вече си минал през целият този процес и си представи, че сега се връщаш назад и трябва да започнеш от начало. Какво би променил? Темата, research question, начина, по който работиш? Темата не мисля, че бих я променил. Отново защото... ще бъде компютърния наук. Да, защото това ме вълнува главно, да. Може би начина, под който ще подходя. Например, какво имаш предвид? Може би... Може би по-дълбок ресърч и... По-добра организация, може да, би. Да, също по-добра организация. И един вид като план мога да направя за това какво ще включа, как ще изглежда. Тоест оценяваш като слабо звено в целия процес self-management, така ли? И time-management. И time-management, разбира се. Понеже спомена ученици от следващия випуск, който сега са година едно, ако те тръгват да пишат есе, независимо дали е по компютър сайенс или изобщо, какво ще ги посъветваш? На какво да обърнат внимание? Би ги посъветвал най-вече да избират внимателно темата, защото ако не си избереш хубава тема или такава, която реално ти харесва да пишеш по нея и се интересуваш, не мисля, че есето ще го напишеш с такова чувство, един вид и... И да се получи както трябва. Да, и реално да ти хареса, да си доволен от това, което си свършил. И да, това да избира внимателно какво... Не знам, може би е добра идея да ги посъветваме следващия випуск да обърнат повече внимание на time management, на self management. Това е определено, но дали, всеки има този сигурност. Проблем, но да. Добре, как този опит по писане на есето, нали, целият процес по проучване, събиране на информация, обработка на тая информация, валидиране, как целият този процес те подготви за по-напред, за университета и след това в професионален план да се развиваш? Подготвиме общо взето за да знам да си, как да си разпределя времето и каква е структурата на едно такова есе, защото, както каза, те първа ме очаква университет и там няма да е един единствен такъв. Може би и дълбочината, в която трябва да се правят проучванията. Също, да. Добре, благодаря ти, Яворе, и ти желая успех от тук на след. Благодаря.